Здравейте! В тази сутрешното ни матине четем Деяния на апостолите 20 глава в публично четене на Божието Слово. Втората част на книгата Деяния на апостолите говори най-вече за апостол Павел, на който ние, новозаветните вярващи, дължим безкрайно много, защото голям процент от доктрината, която имаме, или доктрините, които имаме, като новозаветни вярващи, идва от неговото разбиране за Христос, основно. Преди апостол Павел да отиде в Ерусалим, където ще бъде заловен, той знае това нещо, ще има страдание, но всяко красиво нещо, стойностно, славно нещо търпи страдание и търпи време. Красивите неща стават с времето. И след това той е заведен в Рим, отнася се до Рим, отива в Рим, живее около 2 години там, преди да прослави Господа и със смъртта си. Но четем сега историята преди да тръгне за Ерусалим. След утихването на размирицата, и това е още в Гърция, това е част от предната глава, след отихването на размирицата, Павел повика учениците и като им даде наставление, се прости с тях и тръгна да отиде в Македония. И като мине през онези места и насречи учениците с много думи, дойде в Гърция. И престоя 3 месеца, и понеже юдеите направиха заговор против него, когато се готвеше да отплава за Сирия, той реши да се върне през Македония. И до Азия го придружаваха беряните Сосипатър, Пиров и от солунците Аристарх и Секунд, и още Гай и Дервия и Тимотей и Тихик и Трофим от Азия. Тези бяха отишли по-напред и ни чакаха в Троада, а ние отплавахме от Филипи след дните на безхвастите хлябове и за 5 дни дойдохме при тях в Троада, където престояхме 7 дни. А в първия ден на седмицата, или това е неделята, е първият ден на седмицата, според еврейския календар, когато Христос е възкръснал, когато бяхме събрани за разчупването на хляба, ето те се събираха и за това, демек за Господната трапеза, и имали са кинония, общение върху това, Павел беседваше с тях, тъй като щеше да отпътува на следващия ден и продължи словото си до среднощ. И имаше много светилници в горната стая, ето имаме горна стая, където бяхме събрани. И един младеж на име Евтих, когато седеше на един прозорец, беше заспал дълбоко. И когато Павел беседваше още по-надълго, сънят го обори, той падна долу от 3-ти етаж, горната стая била на 3-ти етаж, и го вдигнаха мъртъв. Но Павел слезе, падна върху него, прегърна го и каза: не се безпокойте, защото живота му е в него. Спомняте ли си, в самото начало на книгата ние четохме как Петър го беше направил с Тавита, наречена Сарна. В Стария Завет има подобни също такива истории с заможната жена, която направи горна стая на пророк Елисей. Има много такива истории. По идентичен начин апостол Павел се справи с тази ситуация. Но фокуса не беше около възкресението на този Евтих, а около Словото. Но Павел слезе, падна върху него, прегърна го и каза: не се безпокойте, защото живота му е в него. И като се качи горе, разчупи хляба и яде и говори пак надълго до зори. Те си имали нощно събрание. И след това тръгна. И момчето доведоха живо и много се утешиха. А ние тръгнахме по-напред с кораба и отплавахме за Асон, откъдето щяхме да приберем Павел, понеже така беше поръчал, като сам той възнамеряваше да отиде пеша. Ти хора наистина са ходили много пеша.
И когато се срещна с нас в Асон, ние го взехме и дойдохме в Митилин. И като отплавахме оттам, на следващия ден дойдохме срещу Хиос, а на другия пристигнахме в Самос. И като престояхме в Триголия, на следващия ден дойдохме в Милит. Защото Павел беше решил да отмине Ефес, за да не се бави в Азия, понеже бързаше, ако му беше възможно, да бъде в Ерусалим, крайната точка, за деня на Петдесятницата. И от Милит прати в Ефес да повикат старейшините на църквата, само презвитрите, тези, които водеха бащите на църквите. И когато те дойдоха при него, им каза: вие знаете по какъв начин, още от първия ден, когато стъпих в Азия, прекарах цялото време между вас, като служих на Господа с пълно смирение, с много сълзи и изпитания, които ме сполетяха от заговорите на юдеите. Как не пропуснах да ви изявя нищо от това, което е било полезно, и да ви получавам и публично, и по къщите. Като проповядвах и на юдеи, и на гърци покаяние пред Бога и вяра в нашия Господ Исус Христос. И сега ето аз отивам, заставен духом в Ерусалим. Демек Святия Дух го е заставил да отиде там. Без да зная какво ще ме сполети там, освен, че Святия Дух свидетелства във всеки град, казвайки, че ме очакват окови и скръб. Той не бягаше от това. Вижте, живота е много кратък, може би около 80 години, плюс-минус. Толкова е красиво да ги живееш за Господа, защото всичко друго е абсолютна безмислица. И е много пошло. Така, но не ме е грижа за нищо, нито ми е скъп животът. Стига само да завърша с радост пътя си и служението, което приех от Господ Исус, да проповядвам благовестието на Божията благодат. Амин. Това искам и аз да правя. И всичко, което ме сполита, в смисъл всичко, което очаквам да ми се случи, всичко, което бъдещето ми, просто трябва да бъде свързано с това. Всеки човек, който... Всичко. Искам да бъде свързано с това. И сега, ето аз зная, че всички вие, между които ходех и проповядвах царството, няма да видите вече лицето ми. Затова аз ви свидетелствам в този ден, че съм чист от кръвта на всички, защото не се посвених да ви изявя цялата Божия воля. Божията воля за вашия живот. Какво правите вие с вашия живот? Пилеете ли го или се концентрирате около съдбовността ви, бидейки мъж или жена? Жените имат друг вид функция в царството и в семейството. Внимавайте за себе си и за цялото стадо, над което Святия Дух ви е поставил надзорници, да наблюдавате. Вие не сте някои други. Да пасете църквата на Бога, която Той придоби със собствената си кръв. Църквата не е на нито един човек. Тя е на Господа. И Бог прави с нея каквото си иска. Аз зная, че след моето заминаване ще навлезат между вас свирепи вълци, които няма да жалят стадото. Също и от самите вас ще се издигнат хора, които ще говорят извратено, за да отвлекат учениците след себе си, не след Христос, след себе си. Затова бдете и помнете, че 3 години не преставах да получавам всеки ден със сълзи, денем и нощем. А сега, братя, препоръчвам ви на Бога и на Словото на Неговата благодат. Демек, докато ви чета, има благодат, която се споделя към вас, което може да ви изгради и да ви даде наследство между всичките осветени. Не пожелах на никого среброто или златото или облеклото. Вие самия знаете, че тези мои ръце послужиха за моите нужди и за онези, които бяха с мен, дори хората от екипа на апостол Павел. Въпреки, че да, той имаше всъщност
македонците в Филипи му пращаха също финанси. Всичко ви показах, че като се трудите така, трябва да подкрепяте слабите и да помните думите на Господ Исус, как Той е казал. Всъщност Господ не го е казал в Словото, но Павел го знае това от преданието, вероятно. Вижте какво е казал той. Как Той е казал, даването е по-блажено от вземането. Като... Всъщност това може да го срещнете в Лука, 14 глава, извинявам се. И в Ефесяни 4.28, там от 12 до 14 стих. По-блажено е даването, отколкото вземането. По-добре да инвестираш в някой финансово, отколкото да. Като изговори това, коленичи и се помоли всички тях, и всички плакаха много и паднаха на шията на Павел и го целуваха. Наскърбени най-много за думите, които каза, че няма вече да видят лицето му, и го изпратиха до кораба. Тук имаме трогателна, емоционална, душевно-емоционална история, в която има много дух. Желая ви благодат. Ако имате въпроси или просто имате коментари, може да ги сложите отдолу под видеото в полето за коментари.